Добро утро! Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 22. Набързо си абонирайте и дайте лайк, защото днес сигурно ще стане нещо интересно. Да. В момента часът, сега ще ви покажа колко е. 12. Обаче аз ви казвам добро утро. Някъде около 20 минути вече съм будна. Не съм на училище, защото си взех бележка за 2 дена, защото няма смисъл да се ходи. Буквално целият клас го няма. Всички си взехме бележки. Така както и да е. Какво ще правим днеска, не знам. Но знам, че ще става нещо интересно. Затова лайк и subscribe. А сега ще се преоблика. Ще се почудя дали дойда да взема ни неща. Сигурно ще. Защото имам една идея, която искам да направя. Та да. Надявам се да се случат нещата. Така както съм ги мислила. Ако не, и други варианти имаме. Ще видим. Но преди да се привлека, искам да отворя набързо календара, защото сега ми се отваря. Така че хайде да го отворим, мили приятели. Оставям си телефона тук. Без рязане, без нищо. Така, ден номер 22. Къде се намира нашето число за деня? Ако успея да го намеря... ето го. Ето тук. Тази мълка въртичка. Отваряме и се крие. Един молив за устни. Не знам дали е фокусирал много добре, не виждам. Добре, да го отворим. Окей, гайс. Вижте цвета. Абе, много ми допада. Верно, много ми допада. Да, вижте като го размажа как се става. Добре, днеска съм много доволна. Много съм доволна. Топ. Всичко 6. Прибираме си го при гримовете. И ви оставям аз да се приоблека. И ще видим какво ще правим. One eternity later. Така, приятели, няколко... може би 1 час по-късно аз реших да изляза и да взема това, което ми трябва, за да направя едно нещо, едно видео, в което реално вие ще го видите доста по-късно това видео, защото ще го монтирам и доста късно. И да, реално, може би ще го видите другата година. Да. Но нищо да. Ние сме продуктивни хора. Не знам и аз вече какво говоря. Говоря в множествено число за себе си. Още ми се спи. Така. Имам наистина няколко идеи, в които искам да се осъществят реално. Така че трябва да се залагаме за работа. Доста работа. И после другото трябва да го снимам. Също, което видео, както казах, че ще излезе другата година,
I don't know. Чувствам се като парцал в момента, а трябва да върша работа. Окей, ще се видим след малко, като оправя тук едни неща и тръгна. Това е. Върнах се, хора. Сега, вижте какво взех. Зелено. Такова опаковачна хартия зелена. На някакви бели точици. Реших, че ще си пасва, защото сега ще видите каква е кутията. Реално. Което не е добре. Ама хич не е добре, разбирате ли? Нямаше други, затова взех такава. Искам да видите вътре. Вътре е на червени точици. Но това не е проблем, нали? Сега. Каквото такова. Само трябва да махна цената, защото ще забравя да я махна и ще стане зле. Реално крайният резултат ще го видите в видеото, което ще е за до година, така че имайте търпение за това, което предстои. Няма да издавам в тези видеа. Просто показвам, за да бъде по-интересно, защото това влогмас искам да стане интересен. И не мога да махна цената. Както и да е, след малко ще го правя. Ами ще се видим с вас по-късно. И така. Защото сега трябва да снимаме видеото за до година. 1000 пъти го повторих. Очаквайте. Айде, ще се видим след няколко часа. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Приятели, аз съм готова с снимките и сега е време да гледаме филм. И понеже ви казах, че след договорите на дядо Коледа исках да гледам сам вкъщи 1, 2, 3, 4 и 5. Нямаше как да се случи. Затова реших да направя друго. Да си довърша разговора, звънна ми телефона. Няма как да стане да сам вкъщи, понеже се сетих, че не е нужно да го гледам по 100 пъти. Затова по-добре като го пуснат по нова телевизия. Утре ще го дават в 8, така че ще го гледам първа част. Сигурно след това ще дават втора част, след това трета и четвърта 100% ще пуснат. И пета даже има. Аз му научих това миналата година, че има 5 част. Но, както и да е, мисълта ми беше, че ще гледам Хари Потър. Вчера, като гледах трета или четвърта част беше, не си спомням. Просто ме накара да се замисля, да си пусна и другите части. Така че направо започваме един маратон. Нямам търпение. Пак ще го гледам. Направо лягам и няма да мисля за нищо. Пускаме си Хари Потър. Всички части. Хайде, че от мен. Later. И така, ами няколко часа по-късно аз доста се загледах. Даже още не съм си довършила филма. Разбира се. Но забравих, че трябва да готвя. И сега трябва да ми хрумна идея какво да готвя. Не знам, приятели, абсолютно никаква идея с нямам. И ще
че трябва да го мисля на момента, с каквото разполагаме в хладилника и в шкафовете, защото не знам, наистина не знам какво да направя. Наистина не знам. Никаква представа си нямам. Ужас. Ужас, приятели. Освен имаме яйца, които мога да ги направя на нещо. Сега ще видим, ще го измисля и като го измисля, вече ще се включа. Измислих го, понеже имаме подръчни материали. Ще направим една баница, обаче нестандартна. А защо нестандартна? След малко ще разберете. Ще правим баница с салам, царевица и кисели краставички. Да, чухте ме много добре. Страхотна комбинация, просто не сте си го представяли това, нали? Така, както и да е. Сега ще сложим яйцата в ето този купа. Слагам 2 яйца. След това слагаме кисело мляко, малко брашно. Ето ги и корите за баница, това не са мега малко. И защото са останали мега малко, затова ще правим толкова малка баница, въпреки тази малка тава, която сложи вътре олио, като трябва вече да е намазнил тавата, иначе го въртя ето така, но в кръг, да се разпредели на цялата тава. Пъкваме си яйцата и е време да бъркаме. Просто любимото ми. Да видим докъде ще я докараме. Разбъркахме го, ето как изглежда. Сега ще ви покажа един трик, в който може би е вероятно повече да шупне сместа. Ето го трика. Слагате сода, обаче не много малко. Малко сода е така отгоре. Отгоре малко слагате. След това върху содата слагате едно много интересно нещо, което никой не е предполагал, 100% убедена съм. Слагате оцет върху содата. Искам да видите. Не знам дали се чува. Чуйте. Какво ще кажете? Става ли химичка от мен? Оле. Направо сме on the top. Разбирате ли? The next level. Това е просто топа на топа. И вижте, на балончета. Не знам дали се вижда много. Така ще ви шупне по-бързичко. И не е нужно да правите толкова много смес, а можете да използвате моят трик, който ви показах. Работи всеки път. Да, сложих бакпувер, но този по-скоро не от тези, които е за баница, аз използвах за кекс. Не знам дали е толкова редно, но го направих сега. Какво толкова? Сега ще му сложа малко сол, да не се усеща толкова оцета. Мисля, че всичко вече е топ. Сега остана само да нарежеме другите продукти, които са за нестандартната ни баница. Останете до края, за да видите как ще изглежда. Айде до след малко. Така, както знаете, в рецептата се слага в сместа и сиренце. Но аз няма да слагам сирене, а нарязаният колбас. Ето така го нарязах на лентички, малки лентички. И сега го слагам с сместа, за да видим какво ще стане.
Ето я сурова. Слагам я да се пече и ще видим какво ще се получи. Благодаря, че гледахте, приятели, и този влогмас. Ще се видим утре. Абонирайте се, дайте лайк. Чао!